записа няколко сезона за Шеффилд Уенсди, преди да се завърне обратно в нашата родина. Казвам всичко това, защото със сигурност има доста играчи в тима на Александър Тунчев, които ще играят с допълнителна мотивация, с допълнителна емоция. Днес Левски тук обаче удря пръв в срещата. Минутата е 6-та, а Роналдо открива резултата. Вълтен успя да изпревари Илия Юруков за спорната топка. След това последвалото подаване беше невъзможно за достигане от Милен Желев. Падна обаче точно на крака на Роналдо, който се нуждаеше от едно единствено докосване. Със сигурност не беше най-удобната топка, между другото, за отиграване от гледна точка на Роналдо. Той обаче положи максимални усилия да я насочи по невъзможен начин за достигане от Анатолий Господинов.